творчеството е движеща сила. Така че използвайте го навсякъде, използвайте го в градината. В пермакултура казват, че границите на твоята продукция са ограничени само от твоето въображение. Тоест, нищо няма граници. Стига да имаш въображение и да опитваш и да се учиш от грешките си или да трупаш богат опит. Сега имаме едно филмче, с което ще завършим лекото въведение в пермакултура. Предлагам да се съберем отново следващия път. Даже много ще бих се радвала, ако някой иска да се включи, като да водим лекцията заедно. Много ми се иска да наблегнем на по-практични неща, на това какви видове компост има, как се прави компост, различните системи за събиране и колекциониране и съдържане на енергия, различните техники в градината, задигнати лехички, лехи тип, спирали, мандали, ключове и така нататък, и да говорим повече за естествените модели в природата. И така нататък, и така нататък. Темата с природата няма край. Колкото повече робим нея, толкова повече оставаме изумени. Добре, аз съм много нетърпелива да разбера как можем да перем не с прахове за пране, а с някакви естествени отварени, аз не знам, билки, за да не се изхвърля вредна вода. Но да са чисти дрехите по медицинската така. Някакво сапуна да го имам на маска. Значи, едно време баба ми си правеше сама сапун за пране. Знам, че се слага някакъв химикал в него, не знам. Не съм сода каустик, не знам доколко тя е вредна или безвредна, нямам никаква идея, но не съм открила за себе си абсолютно екологичен начин да пера дрехите си, освен ако не си купя някой природосъобразен продукт за пране. Честно казвам, търся повече по темата, защото се интересувам, но не съм открила за себе си такъв вариант. Знам, че има семена от някакво растение, които произвеждат имат тази сапунен, концентрации. Те се използват като заместител на верото за миене на чини. На верото като заместител, нарязани кори от лимони, портокали, такива неща. Някои хора ги използват да си... Също и саждите от печката. Много си. Пепел. Пепел, извинявайте, пепел. Не саждите, че... Всъщност пепелта отделя основа. Калиева сода каустик. Много калиева основа се получава, която преди всъщност... Така може и сапун да се вари. Пепел от дърва, вода и... Тоест, аз не знам дали някъде са го направили, вероятно са го направили, защото аз съм химик, но не съм инженер-химик и малко съм се занимавал с производството на сапун. Мога да обясня как се прави от такива подръчни компоненти, изключая натриевата основа, но ми направи впечатление, че когато направих калиева основа, това може да си го направите и вие, като вземете пепел от печката, като я заливате с вода, забърквате, отгоре ще излезе целият въглерод, който е освободен, т.е. над чернилка, изхвърляте чернилката, т.е. събирате там някъде. Останалото е най-вероятно калий. В голямо количество с водата се получава калиева основа след около 2 седмици, там в зависимост от температурата. Значи толкова е силно, че ако си топните ръката, ще ви изгори, т.е. кожата ви ще почне да ви се свари. И сега цялата идея на сапуна, на сапуните, е да се направи процеса на неутрализация. Основа е киселина, прави сол и вода. В някакъв случай се удари енергия. Мазнината не е неутрализация. Да, неутрализацията е основа... Значи става дума... Няма неутрализация. Значи мазнината е масни киселини. Така че там имаме киселина от някакъв продукция. Значи тези от нас така с много зелено мислене, които искат да не използват животни, го правят с олио и то най-честия вариант е студено пресовано и така нататък. И това вече са много
високопрефирени такива неща, скъпи варианти. Употребява много. Но може да употребява, т.е. трябва да съберете киселината от органичната киселина от нали, с основата и сега там съотношение и така нататък подробности не са ми известни специално за калиевите сапуни, но натриевите, така наречената нали, натриева основа, там съм минал курс и мога да го обясня в домашни условия, може да се направи сапун и той да има и приложено естетическо, каквото искате там нали, неща, да поработи върху това, т.е. няма нищо в едно стопанство, което да изхвърлите и ми е много хубаво. Искаш ли да направиш някакви работилници по тази тема? Ами... не съм силен в химията, аз ви казах, аз съм химик, т.е. биология и химия преподавам, но не съм инженер-химик, така че мога да копирам това, което съм научил точно за този семинар с сапуните, но ми се иска така да имам някакъв опит още малко с калия, за да мога един собствен продукт, познавателен продукт да го представя. Само да ви кажа как без пари ще се получите. По този начин не става твърд сапун, а става течен. Калиевата основа не може да направи твърд сапун. Да, но вие си направите течен сапун. Не е съществено да, не е важно. Има начин как да измерите pH-то, голямата беляна на сапуните е с много високо pH над 7. Кожата ни е 5,5 pH. Така че трябва да накарате сапуна да стане по някакъв начин кисел. Малко кисел трябва да бъде. Що трябва да бъде кисел? Не трябва да бъде не кисел. Идеалният случай за кожата, значи не говоря за измиване, говоря за кожата без да й вреди, защото това е естествената киселинност на кожата. Тя е точно 5,5. Здравата кожа. Има един ензим, който се произвежда и който работи в тая област на 5,5. Мога ли да прекъсна, Кирчо? И да кажа нещо практично за сапуна. Да. Аз от химия не разбирам, обаче като практична майка на 4 деца правих домашен сапун и се получи отлично. С мас, вода и сода каустик. Пере много хубаво, косата само с това си мия, ако не е с кисело мляко или там ръжено брашнотка. Обаче за прането съм пробвала два начина и се изпира доста добре. Водата от варени картофи и водата от сварени макарони. Докато е гореща, се накисва дрехата и изпира доста добре. А за чиниите на желен, вие знаете, че си ги мия с глината, която ми е в двора. Слагам ги най-мазните чинии с една четка и измива прекрасно. Да, тя е малко основа. Надявам се да се видим пак. Съжалявам, че малко да ви успешно прибиране в теорията по отношение на това да се измие нещо. Значи измиването на нещо е аналог на разлагането на храната, когато и съответно усвояването на храната, когато ние ядем. Значи има една последователност, когато минава от час в час в нашата система. Нали? Киселина основа, киселина основа, киселина основа и така няколко пъти, докато излезе. Тоест многократно дадена молекула, която е много сложна, бива атакувана от начало с основа, след някакви части се разпадат там. След това се атакува с киселина, други части се разпадат, след това пак се атакува с основа, пак се разпадат и това е фактически при прането имате точно това нещо. Вместо да дадете един единствен сапун, може да направите комбинация от ниско и ниско pH под 5, под 7 или над 7 високо pH, като има и варианти да перете последователно не с сапун, а с отделните киселини, основи. Ползвате оцетна киселина или лимонена киселина, има ги и отделно слагате сода. Всичките тия неща са абсолютно евтини, може да си ги получите и да ги купите безплатно. И единственото нещо, което трябва да знаете е това, което перете, т.е. това, което искате да разложите.
Ако той е основа, действате с киселина, ако той е киселина, действате с основа. И се получава чиста водица и соли, които се отмират. Благодаря. Само за клипчето не сме подготвени с проекта, защото Силвия каза лаптоп само. Лаптоп е малък, не знам доколко ще може да се сложи там, да се гледа. Музиката да се слуша, идеята е малко така да създадем някакви познавателни неща, защото аз доколкото разбирам, така всички сме изяпнали в някакво съвсем такова начално въведение в нещата. Добре, значи сега... И така просто за една среда. Добре, значи преди да подготвя лаптопа, искам само да ви кажа две думи за Свободния център. Свободен център за свободни хора е неформална организация, няма регистрация като НПО или нещо друго. Доброволна абсолютно, събират се хора доброволно и правят неща заедно, неща, които са полезни, които са свързани с алтернативи в различни сфери на живота. Като такава алтернатива за нас и пермакултурата и затова веднага поканихме Веси, след като разбрах, че има опит и знания в тази област. Тя ще дойде и по-другия месец да продължи темата. Но всеки един от вас, който по някакъв начин има знания по определена тема, която е свързана с алтернатива на системата, може да направи лекция тук. Отворени сме за всички. Нямаме финансиране, нямаме спонсори, издържаме само ударенията на всички хора, които помагат. По събитията са доволни от това, което са видяли, оставят касичката, която е там, може да оставите после на тръгване и да вземете листовка, за да се запознаете по-добре с принципите и идеите на Свободния център. И още сега или във вторник, всеки вторник в 8 часа тук правим организационна среща, може да дойдете да заявите желание да направите нещо вие, работилница, лекция или каквото имате желание. И така, сега ще подготвим лаптопа за клипчето. Може би е някой до туалет, на който има нужда. Само и аз искам да допълна, че създаренията всъщност помагат да оцелее мястото. Това място, защото под найем се плаща найем. Това беше важно допълнение. Аз искам само така да завърша с една реплика от Бил Морисън, която гласи, че единственото етично решение, което можем да вземем, е това за нашето собствено съществуване, отговорността за нашето собствено съществуване и тази за нашите деца. Благодаря ви за вниманието. И аз се уча както всички останали. Радвам се, че направихме първите стъпки заедно. Много ще се радвам да ви видя отново. И ако имате специфични въпроси или конкретни теми, по които искате да чуете повече, може някъде във Фейсбук да организираме някаква група или в Свободния център, просто да направим така една подготовка за следващия път, за да сме колкото се може по-ефективни, когато се съберем. Имаш ли място някъде в България, където си? Да, в Доброславци. Да. В тази връзка там ще правим фестивал на 13-14 май, който също е с така алтернативна цел, да си споделяме знания и опит и също за фестивала търсим още хора, които искат там да на място сред природата, на едно магично място до манастира, край рекичката, да провеждат работилници и лекции по такива теми. Значи за земята имаха някакви идеи с естествени материали, как да се пере. Малайка ли беше, какво беше? Така че можете да потърсите сайта на Сдружение за земята и да ги питате. Или зелените, или земята. В интернет има достатъчно алтернативи по всеки един въпрос. Стига човек да се интересува и да иска да промени нещо. Също така има и растение сапунче, което видя в България. Не мога да ви кажа в момента конкретно, ще разберете, ще се обяви в Свободния център. Но със сигурност и там на място на фестивала 13-14 май. Мен имаше предвид. 14. За вилчето. Да. Това е.